Дава ми втори шанс на колегата, както бях се изразил. Обърни пирамидата наобратно, Да. за да сочи надолу. Този път с тегай. Така. Нещо тук. И печелиш 50 евро, не са малко, човек. То някакъв кръг, каквото той не е пирамида. Не знам аз вече. Стягай се, замисли се малко. Стягай се, че 50 кинта може да ги спечелиш. Ако не мога да ти кажа как става пък. Ако не знаеш. Май нещо... Чакай. Интересно ми хората дали го знаят това. Да пише всеки в коментарите кой как би постъпил, за да обърне пирамидата надолу. Половината остава, не знам. Да ти покая ли? Предаваш ли се и става? Чакай, последен опит. Последен опит. Няма да се предаваме още. Така. Добре, ще човек. Ти колко хода направи се? Моята пирамида пак е Чакай на ти. половина за 30 евро. Не. Ти 3 пъти имаш само да мърдаш. Те забравих как беше пак. Ти сериозни пирамиди. Така ми предавам се. Чакай. Как беше така? Не знам. Да ти покажа ли? Да. Значи, Иди ти забравя. аз не съм забравил. Един вход, Аха. 2, О, 3. Къде човек? То било много лесно е. Било лесно, ама в училище не си внимавал човек. Съм внимал. Кой от вас знаеш отговора, хора? Който За е пореден път. за пореден път изгуби 50 кинта човек. Лошо. Ама нищо. Няма. Няма. Който ги иска, нека пише в коментарите. Кой си ги е заслужил? Кой си ги Ще го заслужил? изпратя. Интересно ме.